времето не ми стигна и затова качвам втора част. Като стигнахме с това, ще сложим майко, косата се отцепа. Да прекалявам. Ето. Както ви казах, ако сте гледали видеото, мисля, че го гледахте, не знам. Ето това е моето пудра. Аз слагам там, където се потя. Да. Пак ми се счупи, ладно. Пак ми се счупи. В момента вижте. Така. Аз съм сестрата на Йоана. Също имам канал, казва се Стейли Студио. Да. Обаче не снимам, защото телефона ми се развали. И да, имам 39 абоната. Но ние по принцип на стари ми имах 300-400 и нещо. Извинявам се. Ще сложим това. Ще видим кой ще правим. Така. Сега отивам да сложа хайлайтър. Тук и така нататък. И тръгвам. В момента е 7:12. Аз някъде към 7:20 трябва да изляза вкъщи, но ще изляза в 7:15 някъде и съм при приятелката ми. И да, чао!